तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई दिल करे चाहत की आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема какви хубави събития ни предстоят. И днес алтарът ни е малко скромен, тъй като съм на път и успях с подръчни средства да го съставя. Но за това пък, въпреки всичко, това не намалява неговата сила, тъй като висшите сили са навсякъде около нас. И когато ги призовем, винаги откликват. За всички, които се интересуват от езотерична школа Валкирия, може да се присъединят към нея по няколко начина. Единият начин е като станете спонсори на канала Веда Моран Одина и получавате автоматично достъп до уроците в школата, който се запише в школа Валкирия, започва през раздел Инициации. Аз сега планирам да направя няколко видеа, които да бъдат опътващи, за да бъде по-лесно за вас, за тези, които са нови. Втория начин е да влезете през групите на Viber и третият начин е да влезете през групата във Facebook. Като тези, които членуват чрез YouTube, автоматично плащат чрез приложението, а тези, които са през свободните групи, плащат на сметката, която е дадена там за дарения. За тези, които нямат възможност финансова в момента да си позволят да учат, съм оставила достъпа свободен, да плащат когато могат и колкото могат. За другите хора, които се интересуват от матричното изцеление, което предлагам, можете да се запишете на него, като ми пишете на лични, не в публичното пространство. Пишете ми на лични, име, фамилия, дата на раждане, на себе си, на своите близки. И такова матрично изцеление се провежда 2 пъти в седмицата. Всички данни са под видеята. И така започваме. Като матричното изцеление няма цена, то е с дарение. И така започваме. Вижда се, че във вашия живот дълго време е имал някакъв застой и Архангел Ябамиях се нарича вятъра на промяната, когато дълго време вие сте полагали някакъв труд в някакво направление и не сте имали очаквани резултат. Този архангел, той е архангел на плодородието и когато той присъства в нашия живот, нещата изглеждат така. Т.е. нашата идея, нашия труд е като земеделието. Т.е. изорали сме първо нивата, запосяли сме семенцата, поливали сме изчакали момента, в който започва вече всичко да цъфти и висшите сили отгоре помагат вече да берем труда на своите плодове. Резултата на своите на своя труд, плодовете на своя труд. Съответно във вашия живот започва положителна промяна във всички направления. Също така вие сте в процес на много силно изцеление чрез Архангел Рафаил и се показва, че много от вас се намират в положителна промяна на емоционалното състояние, на психическото състояние, на физическото състояние. Тези хора, които са били в депресия, не са се чувствали добре, нямали сили, сега ще започнат да се въздигат и да усещат положителната промяна, спокойствието, как изчезват депресиите, как всеки изминал ден се чувстват все по-добре и по-добре, имат все повече и повече енергия да движат и да си вършат нещата. Тези хора, които са боледували дълго от различни болести или не са можели да им поставят точната диагноза, успешно ще получат правилното лечение, успешно ще се изцелят.
Има хора, които сега през този период им предстоят операции, хирургични интервенции от различен характер и ви се гарантира, че всичко ще бъде успешно. Вихиях, това е архангела на победата. Той по принцип помага вие да победите трудностите, препятствията, враговете си. Това е архангела на Марс. Там, където има победа, има справедливост и съответно вие ще получавате добри новини. Примерно, имате съдебни дела, които дълго време не сте могли да спечелите, сте боледували, сте се притеснявали, сте страдали за това нещо. Вихиях ви помага заедно с Ябамях и Рафаил вие да спечелите, да се освободите от тези трудности. Също така, примерно, сте се борили с проблем, примерно безпаричие. Дълго време сте нямали работа, сега успешно ще намерите работа. Създавали са ви някакви хора проблеми. Вие успешно ще ги победите тези хора, ще разрешите проблемите. Дълго време сте си търсили квартира безуспешно, сега ще намерите. Дълго време не сте можели да продадете някакъв имот, сега ще успеете да го продадете. Дълго време не сте могли да осъществите свой проект, тъй като периодът е бил такъв, че сте срещали откази навсякъде. Примерно, нуждаете се от спонсориране, от субсидии или някакви други подобни неща. Никой не е подкрепил вашия проект, сега ще ви го подкрепят и вие най-накрая ще постигнете това, за което сте се борили. И най-важното е, че не сте се отказали. Тук се разделят хората на два типа. Едните са се отказали и са изпаднали в отчаяние, че нищо няма да стане. Изведнъж ще имате добрата новина, че всичко се нарежда по най-хубавия начин, а другите не са се отказали и при тях ще бъде победата още по-сладка и по-триумфираща. Също така Сахиел, това е архангела на финансите и се показва, че примерно може вашият бизнес да е бил към фалит, труден и вие да сте се борили с зъби и ногти да оцелете и да сте били на ръба. Сега вече нещата при вас ще потръгнат, тъй като финансовите потоци тръгват. Някои от вас са били в дългова яма, ще излязат, тъй като ще се намерят начини, ако примерно имате много лоши кредити или много кредити наведнъж, да ги обедините и да успеете да получите по-добри условия за изплащане, като същевременно висшите сили ще ви дадат възможност да имате по-добри доходи и по този начин ще можете да си изплащате вноските и съответно във вашия живот започват вече да имат постъпления. За хора на изкуството, които примерно печелят, когато имат някакви участия, това ще бъде победа след дълго затишие, когато сте нямали средства, нямали сте финанси, никой не се интересува от вас и навсякъде вратите са били затворени. Сега ще се отворят нуждите врати и вие успешно ще успеете да имате нуждите участия и да имате нужните доходи. В финансов аспект това е разрешение на проблем, който дълго време ви е мъчил, който сега ще се разреши и ще дойдат нужните хора, които да ви подкрепят и да ви помогнат. В финансов аспект тук се вижда, че примерно ако сте продавали някакъв имот страшно дълго време, не сте могли да го продадете или кола, или всякакво движимо и недвижимо имущество и примерно ако работите с клиенти и вашата работа зависи от комисионни, дълго време сте нямали нужните комисионни, нужните приходи и сте били на ръба на оцеляването. И така, Шекина, това е силата на богинята, т.е. когато един човек работи и изкарва пари през мъжката енергия, то тогава той с много труд и с много усилия получава някакви резултати, с много борба. А когато е при женския поток на богинята, тогава човек с голяма лекота получава парите и работата му е удоволствие. Тоест,
трудният период вече е зад гърба ви и от тук нататък вие с удоволствие и с любов ще работите и ще творите. При някой от вас тук се вижда, че сте имали здравословен проблем с репродуктивните органи и невъзможността да имате потомство. Сега успешно ще можете да го разрешите и да станете родители. Ловях, това е светлото бъдеще, той дава вдъхновение. Сега е периода, в който можете съвсем успешно да започвате нови начинания и смело да движите напред, тъй като ще срещате нужните хора, ще имате нужните идеи, също така може да разширявате своят бизнес, можете да кандидатствате за повишение. Това е период, в който всичко отива нагоре, тъй като Лъвях, той изцелява човека от мъки, от страдания, от негатив и му помага да движи напред, като му дава вдъхновението. Лъвях е този архангел, който, примерно, ако вие решите да създадете една фирма, ви показва как тази фирма да стане холдинг в такъв аспект и зарастване. Както и ще имате успех във всички свои начинания. Нитхаях, това е архангелът на интуицията, който прави всичко тайно явно. И съответно това е архангела на обучението, на знанията. Това е период, през който вие ще правите нови неща по свой собствен начин. Ще бъдете оригинални, ще придобивате нови знания, ще пожелаете да специализирате, да се усъвършенствате, направете го. А за тези, които ще кандидатстват, имат матури, например, това са успешно взети изпити, успешно представяне и успешно приемане в нужните университети или училища. Също така ще получавате информация, която е била скрита за вас, ще ви се разкриват хора, които са недоброжелатели, ще виждате истинските им лица по различен начин, някои ще го виждат на сън, други ще минават през такива ситуации, в които сами да преценят, що за хора има покрай тях, ще имат възможността да се освободят от тях. Когато се случва така, че вие да се разочаровате в някой човек, това е за ваше добро, защото този човек винаги си е бил лицемерен, винаги е бил зложелателен към вас, просто вие сте били прекалено наивни, не сте го виждали. Това е възможност вие да се освободите от подобни хора в живота си и да разчистите пространството, така че да дойдат приятни и полезни и доброжелателни хора във вашия живот. Също така ще получавате новини за свои врагове, които са ви вредили. Вие дълго време сте водили борба с тях и не сте чували никакви новини, тъй като те са се покривали, са се правили пред обществото, че всичко им е наред. И съответно сега ще разберете истината, че тези хора започват да си го получават. Също така Езалел ви изцелява и възстановява вашата психика, вашето здраве и се вижда, че сте преминали при състояния, в които не сте се чувствали добре. Той самата енергия беше сложна, тъй като минахме през коридори, затъмнения, черна луна и всякакви други там явления, които също са ретроградни, или на човек тогава му изплуват всички слабости, всички проблеми, които има, за да може да си ги види, да си ги изцели. И съответно много от вас се чувствали ужасно. Психически, физически, емоционално, били са в депресия, може да са плакали, може да се чувствали сринати, нещата може да не са вървяли така, както вие си ги представяте, че трябва да вървят и да сте си мислили, че би се случват нещастия, но сега в момента абсолютно всичко ще видите, че се е случвало за ваше добро и дори ще бъдете благодарни. Ариел е лъвът Божи, който помага да се изцелите и да излезете на едно ново ниво. Излизате от омагьосания кръг, от задънени улици, от безизходност, от зависими отношения, от мъки и страдания, както и от дългове и се освобождавате от своите врагове. Ориел възвръща обратно радостта, любовта, щастието, късмета и просперитета в семейството, във вашия живот и ви помага да влезнете в по-добри отношения с близките, с семейството и във вашия живот, във вашето семейство ще започне постепенно
да се подобрява обстановката и членовете на вашето семейство ще се започнат да се разбират все по-добре и по-добре един с друг. За тези, които са самотни и не могат да си намерят партньор, това е началото, в който се отключва вашата енергия, започват във вашия живот да идват подходящи ухажори, като висшите сили изискват от вас да бъдете отговорни, да си изберете какъв точно партньор искате да имате и да гледате дали този човек съответства на партньора, който вие искате. Когато се питате дали този човек е подходящ за мен, има много лесни начини, по които да разберете дали този човек е точния. Първо, неговото отношение към вас. Поставяте себе си на негово място и се запитвате, ако аз обичах този човек, щях ли да постъпвам като него? И ако той не постъпва така, както постъпвате вие, значи този човек не е вашия, защото той не отговаря на вашите критерии за любов. Също така, когато сте в отношения с някого, трябва да си помислите преди връзката с този човек как сте се чувствали, след връзката с този човек как сте се чувствали. И ако нещата не са в плюс, ако вашето състояние не е в плюс, а е в минус, значи вие сте в деструктивни отношения. Аз, между другото, сега ще ви изготвя цяла серия на тема любов и на тема успех в финансите, защото двете неща са неразривно свързани. Основните проблеми на повечето хора са едните имат любов, но не могат да се радват, защото нямат финанси, а втората категория са хора, които имат финанси, но нямат любов. Има и трета категория, които нямат нито едното, нито другото. И затова трябва да пробием и да раздвижим нашето съзнание, нашата енергетика, за да може да бъдем по-успешни хора. И така, Асалиях, това е възвръщането на социалното положение, реализацията, повишение, успех във всички начинания, уважението в обществото, победата във всички направления. И когато вашето самочувствие започва да расте, защото вие самите ставате все по-силни, все по-самоуверени и ставате победители, когато успявате да постигате всичко, което искате и хората ви уважават. Сихиях, това е освобождаване от зависимости и от всевъзможни подселенци. Мизарео възстановява правилните контакти и намирането на правилния партньор, както и на правилните приятели, на правилните работодатели, както и възстановява взаимоотношенията в любовта и с семейството, и Метатрон, който възстановява вашата съдба. Така че предстоят положителни промени. Семейно щастие за много този период ще бъде сватбен, тъй като ще намерите партньор, с който да създадете семейство и да имате деца. За тези, които са заедно, е вече време да получат своя пръстен, ще го получат. И съответно в тези семейства, където работят за бебе, скоро ще има изненада с желаното бебе. И тук отзад, това е Елиел, представителя на Венера. Това е любов, благополучие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. Така, какви хубави събития предстоят в вашия живот. Това е период, в който вие ще успявате да преоткривате себе си и ще бъдете много по-смели, за да проявите това, което трябва да проявите. Тоест, ще свалите маските, ще спрете да се криете и ще бъдете смели, ще можете да покажете на какво сте способни. Това ще е период, в който ще видите истинските лица на всички хора. Ние го казахме преди, но сега се потвърждава информацията за хората, които са в сферата на творчеството, на артистичните среди. Това е период, в който ще имате много нови участия
и ще видите истинските лица на хората около себе си, кой ви пречи, кой ви спъва и кой лицемерничи спрямо вас и кои са истинските ви приятели. Това е много необходим момент. Същото важи за всички други хора в сферата на работата, тъй като вие сега в момента започвате да изплувате и има един такъв момент. Човешкото съзнание, за съжаление, е устроено по определен начин. И примерно, аз това съм го видяла лично, че когато примерно някой човек е зле, хората се отнасят към него снисходително и са готови да помагат всячески. Примерно, някой каже, много съм зле, трябват парички и прочее, то в такъв момент всички тръгват и започват да помагат. И това се случва, защото човешката психика е създадена така, че човек се чувства добре, когато прави добри дела и се чувства като достоен човек, като добър човек, какъвто трябва да бъде. Обаче, не дай си Боже, си бил на върха и си паднал, какво се случва тогава? Такъв човек обикновено, първо, когато е бил на върха, е бил успешен човек, всички са му завиждали, лицемерно са му викали браво, пляскали са му с ръце. И в един момент този човек пада, всички почват да издевателстват върху него и започват да го мачкат и не му дават възможност да изплува. Не дай си Боже такъв човек да реши отново да изплува и да застане обратно на върха. Всички с зъби и ногти се опитват да му пречат да се издигне отново. И ако вие сте от тази категория хора, вие сте преживели една борба с пънки, видяли сте истинските лица на много хора и сте били така шокирани докъде може да стига човешката злоба и завист. Обаче въпреки всичко вие ще победите и ще постигнете това, за което сте се борили, тъй като вижте сили с вас и това, което сте преминали, е било ваш учител и урокът е такъв да не бъдете като другите. А за тези, които са били зле, а сега живота започва да им се променя, и интересното е, че всички хора, които са помагали на нещастния човек, са казвали горкия човечец, да му помогнем, да го подкрепим и прочее, в момента, в който този човек започне да се издига нагоре и да преуспява, същите тези хора, които са му помагали, почват да го унищожават, дори без да осъзнаят това нещо, и започват да го бутат надолу, да го обиждат, да му казват: а ти забрави къде беше, забрави когато ти помагах, забрави еди какво си и прочее. Този човек, това му се дава, за да може да излезе от масата и от тълпата, която вибрира на една и съща вибрация. И когато излезне и стане успешен човек, трябва да не бъде като другите. И когато му се отвори възможност, той също да подава ръка, тъй като вие самите сте получили необходимата помощ, и да се абстрахирате от това, че сте длъжници на другите, тъй като когато се прави добро, много хора правят добро, за да се чувстват по определен начин и очакват едва ли не, когато са направили добро на конкретен човек, този човек цял живот едва ли не да им прави митание и да им се чувства длъжник. Тогава това добро не е истинско добро, защото вие не сте го направили безкористно. Добро се прави и се забравя. И се прави винаги от изобилие. Затова, когато вие решите да правите добро, трябва да го направите, когато това не ви коства големи усилия и няма да търсите сметка на човека, на когото сте направили това добро. Също така, това е период, в който вие израствате, придобивате нови знания, учите уроци и минавате през една трансформация, в която ще погледнете света с нови очи. За съжаление, винаги когато израстваме, винаги когато се рушат старите норми, старите догми, падат илюзиите, човек се събужда, винаги се събужда с малко сълзи и малко сополи. При кой малко, при кой много. И това се нарича болката на изчистващия и възраждащ огън, през който вие ще преминете. Но това си е свързано с еволюцията на самото човечество, на самата душа, тъй като има два начина, по който се израства. Единият е
чрез мъки и страдания, другият е чрез знание и просветление. И затова, ако искате да израствате по-осъзнато, да виждате света с нови очи, то е хубаво да придобивате някакви знания, които да ви обясняват процесите в Вселената, и тогава вече самото страдание отпада. И вие вървите по този път. Сега израствате и ще видите как ставате по-мъдри, как виждате света по нов начин. Това е периода, в който излизате над всички религии, които съществуват. И виждате, че всичко е единно и че самите висши сили не воюват помежду си. Ще изчезнат ваши предубеждения, ще спрете да се карате и да спорите с другите на тема религия и всякакви възгледи, тъй като всички пътища в енергетиката и в пътя на човека за израстване водят към Рим. Просто всеки човек има свой път, през който да мине, и всеки път е правилен. И затова вие сега се учите да бъдете толерантни, учите се да стоите в център, учите се да бъдете себе си. Това е период, в който ще преоткривате различни свои дарби, таланти, ще имате смелостта да ги показвате и околните хора ще ви ценят. Това е период, в който вашия дух и вашата душа се сливат и вие ще можете да творите, възстановяват се връзките с висшите сили. И това е период, в който ще имате много прозрения и самите ваши пазители, хранители и висши сили ще бъдат с вас и ще показват своето присъствие чрез различни знаци, чрез числа, чрез перца, чрез птици, чрез различни знаци. Във вашия живот ще започнат да се появяват много такива дружелюбни, позитивни хора, които ще правят неочаквани жестове за вас от нищото. Когато вие не очаквате, изведнъж ще виждате едно усмихнато лице с едни добри очи, и това ще бъдат такива редица малки жестове. Например, бързате, чакате на някаква опашка, някой човек ще каже: минете, виждам, че бързате, или продавач ще се държи много добре с вас, или отивате някъде да търсите някаква помощ, а вас ви обслужват изключително добре и вие не сте свикнали на такова нещо. Ще видите как във вашия живот започва да се променя вибрацията и предишното лошо отношение започва да изчезва, предишните трудности изчезват и хората стават много по-дружелюбни и добри спрямо вас. Също така, всичко, което решите да кажете, ще бъде одобрено от другите, ще намирате свои съмишленици. Това, което творите, ще се харесва, хората ще ви изказват признателност. Във вашия живот влизат нови приятелства, нови личности, които са позитивни, които са творчески, с които да можете да разговаряте на теми, на които ви интересуват и ви вдъхновяват. И заедно можете да си бъдете полезни в работата, в творчеството си. Това са такива ключови хора, които ще ви дават ключови фрази, ключови ситуации в живота. И това е периода, в който вие можете да започнете своето ново дело и да работите с любов, работата, която обичате, и да се чувствате прекрасно. И във вашия живот започва едно уравновесяване, в което любов, професия, здраве, хобита, всичко започва да се уравновесява и самите вие ставате човек, който е доста по-уравновесен, който знае какво иска, тъй като Вселената изисква конкретика и тогава сбъдва вашите желания. И когато вие знаете какво искате и го казвате ясно и конкретно, тогава тя ви сбъдва желанията. Сега вие ще се учите да взаимодействате с самата Вселена и вашите желания, вашите копнежи ще стават реалност. И ви давам пример. Ако, например, кажете на Вселената иска мъж, тя буквално ви разбира и започва да ви праща мъже. Но дали тези мъже стават или не стават, това вече е друг въпрос. Но ако кажете искам добър човек, искам партньор, който да е добър, да е верен, да е работлив, да е честен, да ми бъде много добър приятел, тогава вече Вселената започва да откликва и да изпълнява дословно вашите желания.
Например, на моя канал има едно видео, което се нарича техниката Аватар, сбъдване на желания. Там има 2 упражнения за намиране на работа и за намиране на партньор, които можете подробно да опишете, за да ви се сбъдват по-бързо желанията. Нали, това е урок, чрез който ние се учим да общуваме с Вселената. Това е по същия начин. Ако кажете на свой близък, примерно на мен, купи ми обувки, искам обувки. И аз започвам да задавам въпроси, какви обувки искаш, за какво ти трябва тези обувки, какъв цвят да са, какъв размер да са. И ако вие не ми конкретизирате, аз ще ви купя обувките, които аз реша, че ми харесват, а вие може да не сте доволни от резултата. Затова трябва да бъде конкретика. В партньорските отношения сега в момента нещата вървят така, че човек трябва да се научи на първо време да бъде цялостен и съответно тогава да търси партньор. И много често човек в своето желание да има партньор бърза и не гледа какво точно взима. И когато се случва подобно нещо, обикновено връзката е сложна и рухва, защото вие сте бързали да си угодите на желанието да имате партньор и сте приписали качества на човека от среща, които той няма. Само и само за да стане това, което вие искате. Истинският смисъл на партньорството е, когато човек си намира другар. И не бива, когато започнете да комуникирате с човек от противоположния пол, да бързате да влизате в взаимоотношения, тъй като когато избързате, е много голяма вероятността да сгрешите. Освен това, природата на мъжа си е природа, която си иска да се спазват определени правила. Например, когато излизате с мъж, не трябва да бързате да стигате до интимност и не трябва да бързате да му се поднасяте на птипсия на съответния човек и да пришпорвате нещата. Вие трябва винаги да стоите в една позиция, в която вие да избирате и да имате изисквания. И този човек трябва да покрие тези ваши изисквания, за да може съответно връзката да бъде успешна. И на първо място вие трябва да станете приятели, а не да питате, мога ли да вярвам на еди кой си? А ти как смяташ така насляпо да вървиш и да питаш, мога ли да вярвам на еди кой си? Нали трябва да го тестваш този човек? Трябва да го прикараш при различни ситуации, при различни задачи, да видиш, примерно, дали когато ти е сложно, този човек е готов да ти помогне, да го проверяваш, дали е искрен. Аз, например, разпитвам, задавам някакви въпроси, минава се малко време и задавам същите въпроси и гледам дали отговорите са същите. Обикновено тези хора, които лъжат, разказват различни версии всеки път. Също така си измислям различни сложни ситуации, в които дадения човек го гледам дали е готов да ми помогне. Ако не ми помогне, изчезва моменталически. Гледам го дали е склонен да се грижи за мен, дали ухажва както трябва. Ако не ухажва както трябва, в началото представете си какво ще стане после, когато вече съответният човек му мине желанието да се старае. И на първо място урок, който учим в момента е да сме си самодостатъчни. Идеалните отношения изглеждат така. 2 човека влизат в взаимоотношения на партньорство, прикарват известно време заедно, като трябва да имат общи цели, общи интереси, за да им бъде хубаво прикарването заедно и през другото време си запазват живота такъв какъвто е. Т.е. приятелите, хобитата и всичко си остава както трябва и всеки в другото време, което е свободно, си прикарва времето по свой собствен начин, така както си го е прикарвал преди да влезе в взаимоотношения с другия човек. Т.е. живота на човека, когато се появи партньор, не бива да се променя по никакъв начин.
естествено изключваме това, че примерно някой ще каже, ама той, моят човек е по кръчмите с приятели, пиян, залян и прочее. Вие какво правите при пияница? И при такъв голейджия, който си обича бохемския живот и няма да се откаже от него. Ако си търсите мъж, който не е бохем, още от самото начало търсите такъв, който да не е бохем. Аз, например, ако си търся партньор, за мен е много важно човека да е работлив, да бъде целеустремен, да работи, да има планове за бъдещето, да има добри доходи, да иска да се развива и да учи, да няма вредни навици и да води по-здравословен начин на живот, а не някакъв там да ми смърди на джибри или на някакви други там неприятни миризми и да движи с някакви олигофрени, които на мен не са ми приятни. Няма нужда аз да си затварям очите и да стискам зъби, да се примирявам, защото ще мине определено време, в което аз няма да го приема това нещо и връзката ще рухне. Разбирате ли, човека трябва да отговаря на вашите изисквания. Примерно, искате мъж, с който да живеете самостоятелно. Още от самото начало се задават тези въпроси, в които питате, искаш ли деца, къде смяташ да живееш, имаш ли собствено жилище. Има хора, които си живеят при родителите и за тях това е нормално, примерно да живеят в една къща, 2 поколения, за да може да си помагат взаимно. Има хора, които не могат така да живеят. Всичко зависи от възпитанието. И поради тази причина човек трябва да търси себе подобни, за да може нещата да вървят по правилния начин, а не да се карате за неща, които от самото начало са били ясни. И сега в момента вие сте в период, в който израствате и се освобождавате от всевъзможен негатив и излизате на едно ново ниво, в което се превръщате като творци на реалност. И това е успех във всички начинания, тъй като самите вие ще можете да осъществявате своите планове. Е хубаво тези планове да бъдат ясни. И в същото време се вижда, че ще получите дългоочаквано известие от важен за ваш човек, когато е в любовта, или ще намерите дългоочаквания партньор, както и ще намерите, ще получите дългоочаквания отговор за започване на работа или ще се сдобрите с някой важен за ваш човек. Така. Вижда се, че в момента ще настъпи стабилизация в семейството. Ако имате болен човек в семейството, той ще оздравее. Финансите ще се стабилизират, отношенията ще се стабилизират, работата ще се стабилизира, изчезват трудностите, неприятностите, къвгите в семейството. Излизате вече от периода, който ви е бил кармичен и сте преживели мъки и невзгоди. Излезнали сте в момента, се вижда, че лошите кармични отношения излизат. Излизате от тях. При някой, между другото, това ще бъде прекъсване на дългогодишна връзка с неподходящ партньор, с който не сте могли да се разберете, сте говорили на различен език и ще срещнете правилния човек за себе си, което ще стане доста бързо, защото самите висши сили са ви казвали и са ви показвали, че е време с този човек да се освободите взаимно, а вие по някаква причина сте продължавали да тормозите себе си и него и сте се държали за тази връзка, но тази връзка ще приключи и вие ще излезете на ново ниво. За много от вас това е период, в който сте преживели предателство, трето лице се е бъркало във вашите отношения в тази връзка, която сте минали. Това си заминава. За други, където се обичате със своя партньор, но сте минали през неприятности. Примерно липса на дом, липса на средства, болест, безпаричие, тормоз от други хора, съдилища. Просто с партньора сте минали през труден период. Сега вече този период приключва и вие излизате на едно ново ниво. Тук се вижда за тези, които са сами, нова любов с тенденция брак. За тези, които сега са се разделили и са прекъснали тежките кармични отношения,
това също е нова любов с тенденция брак и за тези, които са били на ръба и са се карали със своя партньор, им е било тежко заради различни обстоятелства, като финанси, здраве, трети лица, безпаричие, разстояние, съдилища и други неща. Сега във вашия живот започва всичко да се нарежда и вие ще излезете на едно ново ниво и вашата връзка ще се възстанови и във вашето семейство влизат финанси. Очаква ви всичките любов, романтика, хубави събития, финансови постъпления, хубави хора, разрешаване на конфликти, победа над врагове, работа, стабилност на доходите. Както ви казах, тези, които търсят работа, ще намерят, тези, които са минали през труден финансов период, ще стабилизират, тези, които искат повишение, ще получат повишението и тези, които се разширяват и искат да увеличат своите доходи, ще успеят да го направят и влизат в стабилност и ви очаква щастлив дом. За много от вас това е покупка на мечтания дом или успешни сделки на покупко-продажби. Също така ще използваме уникалните карти на Галина Венера и се показва, че това е период, в който ще се осветят тайни, копнежи и желания и важна истина в отношенията излиза наяве, т.е. освобождавате се от трудности и страхове и пак ви се показва, че приключвате с стари връзки и зависимости и ви чака успешно партньорство, освобождаване от страхове и ви очакват материални резултати. И също така ви очакват нови отношения с прекрасен партньор, който ще е благороден, който ще ви обича и ще ви носи на ръце. А там, където просто хората са един за друг, но са минавали през трудности, тъй като любовта, тя е на етапи и винаги минава през различни моменти, в които изпитват и тези хора, които трябва просто да преодолеят трудности с партньора, ще останат заедно и отношенията ще се подобрят. Така че периода е много силен и много хубав за израстване. Това беше от мен за сега и естествено ви чакам с добри новини. Чао, чао!